Здравейте! Днес се намираме тук в село Неофит Рилски, за да направим една анкета. Тъй като тук има много четящи, млади, а и не толкова млади хора, и искаме днес да разберем какво четат и какви са интересите им. И първият човек, който ще питаме, разбира се, Радо, един от най-четящите тук. Коя е последната книга, която прочета? Дочитам сега Куче на име Мъни, която е уж за деца, ма се оказа, че май аз като възрастен научих супер много от нея. И сега в момента съм в процес на четене на ефективния ръководител. Нещо, което е изключително ценно за хора, особено които не само се занимават с предприемачество и бизнес, обаче трябва да работят с организации, трябва да работят с хора като цяло. А защо четеш? Имайки предвид, че живеем в общество, в което четенето вече не е толкова модерно. Не ми позволява да мисля, когато гледам на някой клипчета. Когато чета, първото, което не познавам автора, не съм го виждал, не знам как говори. Обаче ако прочета това, което е написал, аз мога през моите знания и моята призма да пречупа тази информация. Предпочитам хартиени книги, защото ми дава едно усещане за прогрес и завършване. Коя е последната книга, която прочета? Мисли като милионер и ще станеш милионер. Така ли? И какво научи от тази книга? Много неща. Дай едно за пример. Ако искам да променя нещо в този живот, първо трябва да се променя мисленето. Последната книга, която прочетах... Чакай сега да се сетя. Последната, нали, Child, Труден за убиване. Военно-криминален сюжет, много образователен. Чета, защото четенето дава много повече информация от гледането на филми. Ако гледаш филм, достава удоволствие за 2 часа. Книгата доставя удоволствие за много повече време. Куче на име Мъни. За втори път я чуваме. И какво мислиш за нея? Интересна. Детско, малко по-те детска, ама нали, дава ти един по-различен поглед върху нещата. Реално аз не научих нещо особено ново от нея, обаче си припомних някои неща по един по-различен начин. Мартин Генов от град Русе. И коя е последната книга, която прочета? Последната книга, която прочетох е Богат татко, беден татко. Така ли? И да. Какво научи от нея? Как да се разпределяме доходите, позитивите, активите също. Как да печелим повече и да работим правилно с парите. Книгите се дават отварят друг свят. Чета, защото знам, че от книгите мога да получа знания, особено ако подбереш автор, който да може да разкаже и да пренесе нещата на думи по един достъпен начин, можеш да научиш доста неща, доста полезни неща. И като цяло това. И да не си харчим парите за глупости и ги инвестираме за бъдеще. Това е много добър съвет. Харесва ми да имам някакво занимание, което да не е обвързано с екрани и в същото време да мога един вид да си представям сюжети, а не да ги гледам просто на компютъра. Децата, които разпитахме до момента, са младежите от летния лагер, които са тук благодарение на фондация Балансирано развитие. Понеже съм майка на 4 деца и искам да ги отгледам в правилна посока. И това е да децата не извикват, че всичко получават автоматично, ама да могат да го оценят. Добре, а българския не е твоя прав език. Да. Как четеш на български? И понеже искам да говоря по-правилно, да имам по-богат речник и най-лесен път към това нещо е да науча кирилица и да се науча да чета. Аз знам, че ти имаш детенце. Как успяваш да намериш време да четеш? Когато човек има дете, това повечето майки ще го потвърдят, просто ставаш по-рано. Това е един от малкото варианти. Ставаш 1 час по-рано и четеш, ставаш 2 часа по-рано или четеш. Взех историята на Якоб Фугер, който е най-богатият човек на всички времена. Последната книга, която прочета. Как да печелим приятели и да влияем на другите. Защо четеш? Как защо? Защото е полезно да се чете, както и да си яде. Здравей, Анке! Коя е последната книга, която прочете? Как да се наедеш на спокойствие? Не, преди ядях повече. Сега нямам време от четене. 8 години, откакто съм в компанията около парка и около Иво, съм на най-хубавото място, където съм пал не само физически, ами духовно, защото тук се чувствам в мои води. Направим впечатление книгата на Омуртаг. Тя е писана от Бойко Биленски, един мой приятел от София, който пише много историческа литература. И ми направи впечатление как така детайлно описва, както някои автори го умеят. Все едно, че Омуртаг едва ли не пред него му се е развил живота, пред самия автор. И откакто съм в Неофит Рилски, се отпуши нещо в мен. Тук прочетох някакви
стотици книги, със сигурност може да кажа стотици, да. Последната книга на Людмила за богомилите. Така доста ме търси и ме развълнува, и както повечето хубави книги, те предизвикат въпроси и любопитство и те карат да четеш още по темата. Така че се чувствам безкрайно щастлив и летя, не стъпвам на земята, както е било и преди, но сега е мултиплицирано в хиляди цялата вселена. В момента чета Просто действай или Действай просто. Попадна ни случайно и издадохме от издателството. Понеже много хора, и това също и на мен ми влияе, много хора не правят действия, а само планират, мислят, обаче няма действия. И тази книга кара хората да се замислят защо нямат резултат. Защо чета? Защото ми харесва и не вече тук, откакто съм в исторически пажът, още повече ме привлече историята. Не още повече, тогава ме привлече. Не мога да кажа, че ме е харесвала историята, като съм била ученичка. Ето, значи всички хора, които идват тук, някакси биват привлечени от четенето, от това да получават нови знания. Това са само част от хората тук, които четат и оценяват това, което може да им предложи литературата. Сега ще ви покажем и останалите, обаче по-късно, а за сега ще ви кажа аз какво последно прочетох. Последната книга, която прочетох, е по препоръка на Детелинка и тя е Племена на Сет Годин. Като тя е една къса книжка, която всеки може да прочете в рамките на 2-3 часа, може би, зависи от скоростта на четене, и дава изключително интересна информация относно как функционира света и как се движи маркетинга, как като цяло се влияем по някакъв начин от останалите хора, така че препоръчвам ви с две ръце.